Никой нищо не е видял. Оу, шит! Просто умирам за днешната си доза палмово масло, преместено с неизвестни млечни стабилизатори с тук. Добре, къде ще ги криете тези неща? Предполагам... Майко ми, тая ябълка беше изстреляна на километри просто. Аз съм маса. Да, аз съм маса. Това са поле. Ей ти! Да, ти! Човек, който гледаш този клип сега, блесни този лайк бутон, да си знае. Това клип. Дами и господа, след месеци драма в YouTube, след месеци нисък CPM, след месеци щупени subscription боксове, аз като един плъх бях принуден да стигна до неизбежното. А именно да влезам в чуждите къщи. И да, аз съм плъх. Днес ще дойдем ето тук и ще крадем разни работи от къща на ето тези хора. Та, та, забравих да кажа, че това тук е Rat Simulator и отгоре имаме разни обективи, които трябва да изпълняваме. Като за начало трябва да чупим неща. Естествено, като всеки плъх, ние може да скачаме по 2 км вертикално и да чупим разни работи, като например е тази кошница. Но на кой му трябва кошница? В смисъл, ние може да я хванем тук, нали? Сме супер силен плъх. С помощта на плъховата телекинеза и да я метнем, е така. Да. Ето така стават нещата в реалния живот. А тук между другото имаме ваза. Интересно ми е, мога да стигна до телефона и да се обадя. Добре. Как да се кача? Добре. Никой нищо не е видял. Оу, шит! Добре, това е един изключително силен плъх. Просто той е в пъти по-силен спрямо размерите си, да. Нещо като мравката, само че е в плъхов вариант. Предполагам, що имаме два обжектива, да щупим така два обжекта. Нека играем едно джудо. Нека играем един тежък ритник на ето тази ваза и да я потрошим. Та следващото нещо, което трябва да направим е, предполагам, да спорим кашкавала, естествено. Той кашкавал е млечен продукт, той е заместил на истински кашкавал, обаче ние плъховете пак го обичаме, особено когато YouTube е толкова щупен. Ние трябва да се храним с нещо, така че нека набързо да издадем с този кашкавал. Ням, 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 ням. И е така, изяждаме един кашкавал. А също така, след подобни тежки натравяния от такъв кашкавал, ние трябва да издем една ябълка. Но преди това, нека видим за какво става въпрос, ето този бургер, защо той е зелен в момента и защо е обърнат. Та предполагам, ако скочим върху него, можем да направим някакви скамазии. Може ли да щупим храната? Ако може да щупим храната... Оу, шит! Добре, то бургер е балистичен. Добре, да го оставим на страна. То е нещо, с което все още не искаме да се занимаваме. Това е The Almighty страшен бургер. Но нека си издем ябълката и обжективите ни са отключени. Enter Dining Room. Ето ни! Вече сме в трапезарията. Та нека видим какво имаме тук. Тук има още някаква стая. О, това тук е хола? Добре, това явно е хола. Но, нека претършуваме ето тази стаята. О, не, човек! Внимавай! Не искам да бъда сгазен от гигантски човек. Особено когато той има такъв шкембак. Вижте му какъв шкембак има. Holy shitings! Добре, аз съм един нищожен плък. Буквално ми трябва само едно настъпване и ще стана като ето тази черна плюмка. Така на тая плочка. Но, къде си, човеко? Добре, мисля, че е време да пристъпим към нашата заветна цел и да трошим сакси и работи. Да, добре, това тук не става. Добре, нека се качим тук горе и да събаряме разни неща. Holy shit. Добре, да предполагаме и енергия и разни работи. О, не. Аз съм само един плъх. Това... Какво поделите беше това? Holy shit. Бестман алерт. Не! Аз съм само плъх. Вече съм умрял плъх. И ето за това не влизате в чуждите къщи, особено когато сте плъхове. Затова, нека да ретираме. О, не. Трябва да започнем от начало. Добре. Този път вече знаем как стоят нещата, така че нека да хапнем това синието тук. Бързо, е така. Штоинг.
да разнообразим малко, да хапнем бургера, защото този път той може да ни донесе късмет. Естествено да щупим вази сакси, кой има, да се глечне малко тук в стената, за да видим какво ни очаква ето там. Та, това тук трябва да е спалня, нали? Окей, щупихме едно нещо. Остава ли да щупим още едно нещо, което ще бъде ето тази ваза, ако мога да вляза там, да вляза в вазата. Не искам да влизам в вазата, искам да ударя тежка ритня на тази ваза и да я потруша. Штрак! Ето така. И сега нека влезем ето тук и да започнем с нашата инвазия. Ой, добре. Трябва да чупим разни неща, нали? Може да чупим яйцата? Добре, чупим яйца. Поих заседна в мивката. Важно е между другото да не позволяваме на тея печалите и да ни правят лоши неща. Затова, нека чупим набързо нещата. Това е Пестман. Пестман, не, ще се приотив в тая кофа. Ко може? Хет, не, това не е добре, това не е добре. Аз не мога да намеря неща за чупене. Добре, тук нещата с порхи да излизат извън контрол. Горкия плъх, не. Скреп от маста. И ме напръскаха тук, що с горелка. Риперионе, плахерионе. Аха, значи, малък апдейт. Когато натиснем два пъти ИИ, трошим нещата, доколкото разбрах. Или не точно. Holy shit! Да, ваза се пръсна буквално в нас. Добре, къде може да намерим останалите скамази? Къде има неща за чупене? Там горе има чаши между другото. Предполагам, ако чупим самите чаши, може да стане скамазия. Така че нека скачим ето там горе. Пробваме да изедем първо е това сининие. След това ще щупим ето тази чиния тук. Да, точно така, ще щупим ето тази чиния. Ще изедем това нещо, още нещо трябва да изедем. Какво може да изедем? Яйцата могат ли да се едат? Естествено, можем да едем яйцата. И нека щупим още нещо. Добре. От какво е направен тази чаша? Holy shtoinks! О, не! Аз съм само един плъх, който иска да чупи неща по принцип. Но явно това не е възможно. Добре, моля да влязе тук вътре в този шкаф. Не! Добре. Този шкаф остана моят вечен дом. Окей, мисля, че този път може да се справим. Добре, нека издем набързо сиринието. Ето тази полничка набързо. Штрак! Ето така и едно яйце за 10. Така. Добре, вече успяхме да изчистим всички тези неща. Те скамази са зад нас. Не, само не идвай тук, само не идвай тук. Но един пък в опасност. Пък в опасност. Дано, не ме видят къде съм. Леле, колко станаха те, бе? Леле, майко! Тук е пълно с хора. Добре, нека ги изчакаме да си заминат. Чудесно. Мисля, че си заминаха. Та, между другото, вие какви сте, вие да не сте? Добре. Окей, мисля, че този път ще успеем да се отървем. Та вече имаме супер малко проценти детекшн. Мисля, че почти се използвахме на тези скамази. Долните гадните. Затова нека видим какво може да потрошим. Та, като за начало, мога да гризнем така и този морковейшън. Е така. Ой! Добре, взявахме един морковейшън, един банан. Штрак! Цялата му кухня буквално изчезна за секунди и тук сега разни плодове има нахвърлени. Та между другото, какво е това? А, това са дръжките. Помислих, че това са някакви гигантически хлебарки. Но, има три ябълки, които трябва да издем тук. What? Добре, виждам, че едната е тук горе. Нека щогнеме така набързо. Щогнахме една ябълка. Тук има още две, така че нека да бързо да ги хапнем. О, не. Добре, нека се скрием. Трябва да издем тези двете ябълки и още едно сининие, което честно казвам не знае къде се набира. Но... нека направим една ръшовица за ета ябълка и така штрак. И за ето тази. Ой, тя изхвърча. Штрак. И да се скрием отново под маста. Между другото, тук горе видях, че има още една ябълка, така че там е силно вероятно да има и сирине. А не, видях къде е сиринето. Сирине! Просто умирам за днешната си доза палмово масло, преместно с неизвестни
млечния стабилизатор е тук, така нека ги щойнем и да продължим към следващото нещо. О, не, всъщност... Трябва да обиколим цялата къща, да издем 4 сирена, една ябълка, която между другото е тук горе на масата, 2 моркова. Добре, къде ще ги криете тези неща, предполагам. Майко ми, тая ябълка беше изстреляна на километри просто. Добре, нека изнеме това нещо. Оу! Но сами бей! Скамаз! Добре, нека се скрием тук отново. Стана малка тежка скамазия. Моля те, не знае, че съм тук. Аз не се виждам изобщо, аз съм под маста, аз съм скрита мишка съм. Мисля, че успях да им се изплъзна, почти. Добре, това значи само едно нещо. След малко ще трябва да бягаме ето там към онези врата и също така... ще трябва да намерим още 2 банана, още 2 моркова и 4 сирена. Holy stocks! О, какво ще ядеш за обяд? Какво ще ям за обяд? Аз по-точно, аз съм така бедна мишка ютубър и трябва да ям постоянно, преди мъч. Така че нека да... Това не мето тук, отдолу, штрак, да се скрием мето тук, да не... Ставаме твърде по-късни. Ние не сме по-късна мишка. Добре. Отвори си хладилника, приятел, аз с най-голямо удоволствие ще проверя какво имаш ти, ето там. Ой! Добре, нещо не си видял, аз не съм мишка. Аз съм... маса. Да, аз съм маса. Премина, той явно няма да си отвори хладилника, затова нека му го отворим ние. Та, тук имаме едно яйце, което ви не може да използваме. Ой! Ой! Добре, нека излезем навън просто. Мисля, че успяхме да не се изплъзнем. Нямате нищо, заедне в къщата си, бе. И да видим какво има тук отвън. Между другото, тая ваза ето тук отвън. Със сигурност не от мен. И къде по дяволите трябва да има храна? В задния си двор нямат нищо, те са скамази. Там всъщност, в тази беседка може да има някакви скамази. Нека отидем и да проверим какво има ето тук. Има ли нещо за ядене, има ли нещо за един плъх? Има пепелник. Не си панам по цигарите. От време на време ги намирам, обаче не си панам по тях и не ги пуша. Добре, тук има още някаква малка къща, нека ми дали тук може да има нещо. Само не ви каза, че тук има куче. Добре, няма куче. В такъв случай аз мисля, че е време да влезем отново в тая къща и да видим какво има там. Това штрак. Оп. Тама човек. Тайма човек, кой ти затваря вратата? Не затваряй подноса на една мишка. Добре, нека се скрием тук. И ето го сиренето, естествено ще я спалнят им. По някаква странна причина, но да. Просто така стоят нещата при тези човеци. Добре, какво е това? Това са пълне. Това са пълне или сирене? Добре, това беше сирене. Супер. Та... 2 от 4 сирена са изядени, там виждам морков, какво сте правиш това морков, мат? Добре, те имат повече храна в спалнята, колкото в цялата си къща. Добре, тук има едно бананче, нека го штойнгнем и да видим къде какво друго има. Тук горе има още един банан, нали? Да, това е още един банан, нека го вземем тук, штрак. Не, банан! Добре, това падна тук отзаде и може би дигаме малко повече шум отколкото трябва, но... Спокойно, оу шит. Наистина дигаме повече шум, отколкото трябва. Нека се скрием ето тук отдолу. И да видим какво още не остава. Та, остават ни още един морков и още 2 сирена. Които мисля, че ще намеря ето тук. Силно се съмнявам, че има още скамази ето тук. Добре, нека се скрием отново и да бягаме директно към останалата част на самата къща. Видим ето тук какво има. В банята, ако и тук... Естествено има сирене в банята. Тук има още едно сирене. Окей, остана ни само един морков. Добре, нека се скрием тук. Път на мишка. Добре, остана ни само един морков. Затова нека видим къде може да е той. Не ме настъпай. Гадни човеци. Добре, трябва да излезем от тук по възможно най-бързия начин. Да продължим насам. Да видим какво е майето тук, примерно. И ето го моркова. Заветния морков. Нека го штракнем така. Штрак. И сме готови.
Но това остава не една изключително интересна мисия, но смятам да оставя за следващия път. Да, трябва да се заразим с чума от двора. Но, дами и господа, ако искате да подкрепите един беден ютубър и не искате да го превърнете в това нещо, което виждате пред мен, тази скамазна мишка, която обикаля къщите на хората и следващия епизод ще ги заразява с чума, може да преплеснете този лайк бутон, може да споделите този клип с приятел, също така да се абонирате. По този начин, една мишка в този свят много, много, много ще ви обича и за вас ще следващия път. Чао!